Здравейте с още от деня. Актуални разговори и коментар по горещи теми ви предлагаме и днес. Вижте кои са гостите. Тук в студиото е вицепремиерът и външен министър Екатерина Захариева. Тя е вече в нашето студио. Очаквайте и малко по-късно Хасан Адемов. С него ще си говорим по социални теми. Здравейте, госпожо Здравейте. Захариева. Започваме с най-актуалната тема и това е присъдата, постановената присъда от 3 години и половина за Алексей Навални. Присъда постановена вчера. Някак си от вътрешно политически спор това събитие се превърна в световна новина номер едно. Вие имате категорична позиция. Защо тя е такава? Аз наистина много бих искала външната политика да бъде една от темите, по които може да постигнем обединение. За съжаление, ето, както и вие казахте, дори това, тази новина, която като че ли целият Европейския съюз, нашите партньори, имаме единодушно мнение по въпроса, в България се използва за, или така да се каже, като, например, президентът не желая да изрази позиция. Вярно, че не всички президенти са изразили, но така или иначе не пречи по други теми той да се изказва. Надявам се, все пак тази позиция да бъде единна и тя е принципна. Тя не е срещу някой, а тя е, че на първо място буди притеснение факта, че този процес се използва за политически причини, т.е. ограничава се правото на опозицията да излъчи лидер. Имаме над два пъти подред над 4000 арестувани мирно протестиращи граждани. Надявам се, така както сме обединени в Европейския съюз и България по тази тема, да не се страхуваме да изразим позиция. Също така призива беше, първо спомните, задържането. Тя в световните медии тази тема от много време, от време на време, доста по-фокусирано. Беше задържането, привръщането на Навални в Русия след лечение в Германия с, знаете, опит за убийство, съмнение за отравяне с забранен химичен агент. Нещо, което беше доказано, т.е. лабораториите, които направиха изследване в Германия, включително и Оско Международната агенция за химическо оръжие също потвърди това. Имаше призив към руските власти да разследват този опит за убийство към Алексей Навални. Имаше задържане. Всъщност присъдата не е постановена днес. И всъщност вчера това, което се случи, е, че от условна присъда тя беше променена в ефективно изтърпяване на лишаването от свобода на присъдата, поради фактът, че той не се е явявал в полицията и се отклонил от условното, така, от условията на условното освобождаване, но той все пак е бил в Германия на лечение. Това фокусирано наблюдение на целия свят по отношение на този случай някак си не кореспондира с това, което каза вчера говорителката на Външното министерство на Русия, Мария Захарова, която казва, не трябва други държави да се месят във вътрешните работи на Русия. В същото време България изпрати свой наблюдател по време на процеса в съдебната зала. Това само по себе си е позиция и знак. Превърна ли се в заложник и на какви интереси Навални? Това, вижте, разбира се, че държавите не трябва да се месят в вътрешните работи на друга държава. Само, че присъствието на дипломати от много държави, това било обсъдено на срещата на посланиците на Европейския съюз в Русия. Такива срещи се провеждат посланиците на Европейския съюз в всички държави. Това е практика. Да изпратят дипломати, това не са посланици. Те просто наблюдават. Подчертавам, че това става след разрешението на съда. Не може просто дипломат да се появи в съдебна зала и да наблюдава. Това става след разрешението на съда. Такова разрешение е получено от руския съд за всички дипломати. Това не е натиск, както имаше и опит за натиск върху съда, но това означава наистина и знак и това е нормална дипломатическа практика. Че да, разбира се, че са вътрешни работи, но трябва да се осигури честен процес. Трябва правосъдието да се използва за политически цели. Трябва да се осигури правото на мирен протест, изразяване на мнение на гражданите. Това е сигнал, който подава целия свят. И трябва да се разследва, разбира се, опита за убийството на Навални. Това е много важно. Официалната власт в Русия смята, че процесът срещу Навални не трябва да бъде
заложник на бъдещите отношения между Русия и Европейския съюз. В същото време върховният представител на външните работи Жозеп Борел настоя да се срещне с Навални в затвора, но това не е ясно дали ще му бъде позволено. Може ли позицията на Европейския съюз да стане повод за ревизиране на това съдебно решение? Как смятате? Съдебното решение, не съм убедена, ако трябва съдебната да съм, власт е независима. Съдебното решение, пак казвам, това не е, това не е постановяване на присъда сега. Това е гледане на мярката, така да се каже, и ефективността на изпълнение. По това съдебно решение е произнасяне на Европейския съд по правата на човека, което, пак казвам, е стара присъда, тя не е нова присъда. Има и решение на Европейския съд по правата на човека. Така че много дълга история има целият този процес. Но така или иначе, това, което притеснява международната общност наистина, организирането на процеси, които има съмнение, че са политически мотивирани срещу лидери на опозиция. Възпрепятстването, пак казвам, на гражданите изразяват мирно, по мирен начин. Разбира се, ако се нарушават обществения ред, имат право да арестуват, но над 4000 два пъти подред, на два протеста подред имаше арестувани в цяла Русия. Дълбоко се съмнявам, че това може да бъде причина за ревизирането на присъдата. Крайна сметка това е в правомощите на руския съд. Имаше дебат, Жозеп Борел ще бъде в Русия, добре да се срещне. Имаше дебат в съвета, но посланията, които той ще постави, ще бъдат същите, каквито и днеска в свое изявление той направи. Но това е добре. Добре, че да се говори, добре да се постави притеснението от името на целия Европейски съюз. Защото имаше дебат дали трябва да отиде в Русия, за това разказвам. Вие споменахте, и ние показахме и в новините кадри от протестите, които съпътстваха и посрещането на Алексей Навални, и по време на самия съдебен процес, какво се случи извън съдебната зала и какво се случва по улиците на много руски градове. Как Европа и институциите, които са призвани да бранят правата на гражданите, могат да осигурят защитата на всички тези хора, които бяха арестувани, срещу които има притискане и натиск да не изразяват своето, така свободно да не изразяват своите позиции? Мисля, че фактът, че всички държави, не само външните министри, премиери, президенти, председатели на международни организации, не само министри на външните работи реагираха, изразиха подкрепа за руското гражданско общество, за правото на мирен протест. Настояването за това да се осигури честен процес, да бъде освободен, в крайна сметка това е стара присъда, по която има произнасяне на Европейския съд по правата на човека. Да се осигури наистина плурализъм, т.е. правото на гражданите да избират, да имат право да избират, е достатъчно силна подкрепа. Но това, пак казвам, не е намеса във вътрешните работи. Нормално е да изразяваме притеснение тогава, когато бъдеш арестуван за отклоняване на изискванията на условната присъда, след като си се лекувал и си бил в кома в опит за убийство. Разбирате ли, че това е абсурдно? Няма как да бъде прието от международната общност. Това се случи пред очите на целия свят, защото всички водещи медии следяха състоянието на Алексей Навални в болницата. Може ли случая Навални и процесите срещу него да бъдат причина за налагане на допълнителни санкции? Чухме за категоричната позиция на Германия и Франция от днес. Когато на последния съвет, разбира се, това беше в актуални въпроси, нямаше отделна точка, какво се случва с този казус, се обсъждаше. Тогава се наложи мнението, че е рано да се говори, защото се изчакваше точно това, което се случи вчера. Тоест, какво ще се случи на този процес. Но нека да припомня на вашите зрители, че Европейския съюз прие специален механизъм за санкционен режим, който не е териториален. Той не е свързан с държави, а свързан с нарушаване на правата на човека към конкретни личности. Така че не изключвам възможността за този разговор и за това обсъждане още на следващия съвет на външните министри. Пак подчертавам, не санкции срещу Русия, а включване на нови лица в списък по този нов механизъм за нарушаване на човешките права. Вие сама споменахте в началото на нашия разговор. Но това те първо ще се обсъжда.
Споменахте в началото на разговора ни противоречието, което се получи по отношение на премиера и президента, призива на премиера, президента да заеме категорична позиция по отношение на случая Навални. Защо е толкова важно според вас да се чуе позицията на държавния глава? Не се ли превръща и тази тема, как да кажем, като част от острото противопоставяне между кабинета и президента? Не сме ние източник на това противопоставане. Аз се присъединявам към призива на премиера. Президентът се изказа по доста външнополитически теми, има позиции. И беше наистина меко казано странно обяснението. Това е... Няма нужда да се изказвам. Не са се изказали еди кои си президенти. В крайна сметка това е решение на президентската институция. И много избирателно се, как да кажа, се изразява позиция по външнополитически теми. Като че ли тук има някакво притеснение, но пак подчертавам. Тогава, когато искаш да си част от демократичния свят, претендираш за това, че си защитник на демократичните права, на правата на човека, такъв решен трябва да имаш за всички. И трябва да бъдеш последователен и принципен в тази си позиция. Това, според мен, искаше да каже премиера на президент. Искам и се да използвам присъствието ви тук, да засегнем и една друга тема. Как ще коментирате критиките на юридическия съветник на Американското посолство Джесика Ким към нашата съдебна система? Това ви питам като вице-премьер, който наблюдава съдебната реформа. И още един въпрос като към външен министър в качеството, на което сте тук. Как ще коментирате руската реакция на тези критики? Вижте, аз не съм проследила, не съм гледала лично целия дебат, защото това е организиран дебат от Атлантическия клуб. Моята информация е, че в интересниците е било доста професионален и обективен дебат по темата и в никакъв случай не са били само критики, така както се опита да се представи. Подчертавам, че когато ние търсим партньорство, ние търсим добри практики от държави партньори, това не означава, че някой е дошъл да ни менторства. И много по-важно е какво мислят българските граждани. Разбира се, че ние се търсиме добри практики, споделяме опит. Не случайно беше създаден хоризонталния механизъм в Европейския съюз за всички държави. От една страна да се направи наистина анализ на всяка една и да се споделят добри практики или пък не толкова добри, така че държавите да ги променят. Така че първо... Това е искане на българската страна. Знаете, че ние имаме стратегически диалог с Съединените американски щати по поредица от теми. Не го приемам като, така да се каже, получаване, а по-скоро споделяне на опит. От друга страна, не ми се иска България наистина да се превръща в поле на противопоставяне с Съединените американски щати и Русия. Което се случи в този случай. Да, случи се. И именно затова ви питам какво е вашето отношение към това. Категорично не бива да се случва това. Ние не реагирахме, разбира се, но мисля, че беше пресилена реакцията. Изборите в чужбина и тяхното провеждане. Това е следващата тема. Получихте ли вече информация за готовността за откриване на секции в чужбина? Получавам постоянно информация. Всеки ден се обновява списъка и се увеличава, слава Богу, на държавите, които са дали съгласие. Даже буквално за последните няколко часа има промяна. Вече са 52 държави, от които сме получили съгласие. Първо, ние още преди да знаем датата, сме предприели тези действия. Второ, в ежедневна връзка сме с посланиците. 52 държави не са малко, защото на миналите парламентарни избори има открити секции в 61. Така че на ежедневна база работим, осигуряваме и се опитвам да предвидим всичките рискове, които имат, които са, разбира се, COVID, които са, съжаление, дата в чужбина, която беше избрана от президента, ще създаде трудности допълнително над факта, че имаме пандемия, имаме ограничителни мерки в поредица от държави, имаме конкретни изисквания към секционните избирателни комисии, които ще открием. Нормално и логично да се спазват мерките, които са за съответната държава, да се осигуриме и предпазни средства и дезинфектанти. Така че наистина работим на пълни обороти. На ежедневна база работят страшно много хора в Министерство на външните работи и в заграничните ни представителства, така че въпреки трудностите ситуацията, да се опитаме да осигурим нормален изборен ден и на българите в чужбина. В Великобритания секциите сега ще бъдат ли 35. По-малко? 35. Да. Вижте, това е Великобритания държава, трета страна за Европейския съюз, такива каквито са правилата Съединените американски щати, Канада, изброявам редица държави, в които има немалко българска общност, такива ще бъдат и за Великобритания.
Така е по нашия изборен кодекс. Нямам още получено съгласие, но има информация, че съвсем скоро ще имаме така принципно съгласие по редица от въпроси, на които ще трябва да отговорим. Също нещо, което сме дали отказание на посланиците ни да са в постоянна връзка с българската общност зад граница. Призовавам ги наистина и те да бъдат активни и да се включат в като членове на секционните избирателни комисии. Говорихме и с партиите, които имат техни симпатизанти, защото COVID ще затрудни и изпращането на членове, на СИКове, на секционните избирателни комисии, които не достигат. По принцип изпращаме между 300 и 400 от България за изборите, но сега някъде ще има карантина. Не говоря само за PCR тестовете, но някъде ще се наложи да бъдат в карантина дни преди изборите. Не възможно ли е да не се сформират да комисии на някои места? Това изправени ли сте пред такъв риск? Разбира се, че такъв риск съществува, и че такъв риск съществува и в България. Не случайно се говорим за увеличаването на възнагражденията на тези членове, осигуряване на предпазни средства, включване в тези, които желаят в група 3 на вакцинираните лица. Включително това ще важи и сме подали вече списъка към тези, които ще пътуват от България на Министерство на здравеопазването. Но за това и призовавам това, което ще се опитаме да направим, да намерим повече хора на място, т.е. да се намали броя на изпращането от България хора заради всички тези рестрикции, които все още съществуват при пътуванията. Искания за откриване на секции в екзотични дестинации, до които пътуват някои туристи, докато са на почивка да могат да гласуват. Възможно ли е това? Зависи къде. Там, където имаме акредитиран послание, дори да нямаме представителство, е възможно, но в... Продължаваме след кратко прекъсване с разговор за така наречената втора пенсия. В студиото вече е Хасан Адемов, депутат от ДПСО и председател на социалната комисия в парламента. Здравейте и добре дошъл в нашото студио, господин Адемов. Здравейте на вас и на ваши зрители. Кое препъна обсъждането на кодекса за социално осигуряване между двете четения в пленарната зала? Има ли опасност да не ви стигне времето до 5 март да не успеете да го приемете на второ четене? Разбира се, че има такава опасност, защото управляващите решиха да внесат този законопроект в последния момент. Той беше разгледан в Министерския съвет на 30 януари миналата година. Беше внесен след това на 5 януари в Народното събрание, след това в Комисията на по труда, социалната и демографска политика на 12 януари, което означава, че в изключително сгъстени срокове Комисията по труда и социалната политика трябва да приеме законопроекта на второ четене. Сега, това, което създаде проблеми, тъй като този законопроект, по него се работи през последните 3 години, няколко правителства, няколко министри на труда и социалната политика. 2019 година, август месец, работните групи и участници в тези работни групи излязоха официално с проект за промени в кодекса за социално осигуряване, който основно трябваше да уреди задачата пред този законопроект беше да уреди фазата на изплащаните, като сега месец септември 2021 година предстои тези, които са родени през 60-та година, около 17 000 жени, да получат, да придобият право за така наречената втора пенсия. Какво се случи междувременно? В хода на съгласувателната процедура в Министерски съвет, Комисията за финансов надзор, която е държавен регулаторен орган в сферата на социалното осигуряване, реши да внесе 36 страници предложения, нови, които коренно променят философията на внесения от Министерски съвет проект. Това е класически пример за това, че междуотделните институции, Министерски съвет, държавни регулаторни органи, няма необходимата в такива случаи корелации. Ние от Движението за права и свободи непрекъснато говорим на тази тема през последните години, че институциите в България не умеят да стигнат до консенсусни решения, не умеят да говорят помежду си. Тези представители на Комисията за финансов надзор през всичките тези 3 години във всички работни групи са имали възможността да правят своите предложения. Голяма част от тях са приети в проекта на Министерския съвет. Изведнъж се оказва сега, че има нови предложения. И това, което трябваше да направи Комисията по труда, социалната и демографска политика и бюджетната комисия, да сформират от 12 без 5, както се казва, една импровизирана работна група между представителите на Комисията за финансов надзор и Асоциацията на дружества за
допълнително пенсионно осигуряване. Кое за да е могат... основното беше от тези 36 страници, господин Адемов? Онзи начин, по който се изчислява продължителността на живота, според който трябва да се взима и пенсията ли? Това ли беше препъни камък? Има много текстове, които предлагат от Комисията за финансов надзор, но основните бяха свързани с увеличаване на капиталовата адекватност. Вие знаете, че в проекта на Министерския съвет капиталовата адекватност на частните пенсионни дружества се увеличава от 5 на 7 милиона и половина, т.е. с 50%. Другото, което беше така наречене препъни камък в дискусиите между Комисията за финансов надзор и частните пенсионни фондове, беше това, че, както вие казахте, така наречените биометрични таблици. Биометричните таблици са тези, които определят продължителността на живота след придобиване право на пенсия. На базата на тези биометрични таблици се определя както размера на пенсията, така и пожизнения характер на пенсията, за колко време може да се получава. Въведете ни малко в детайли. Да не би някой да се стреми хората да получават по-нисък размер на пенсия или да я получават по-малко време върху това ли ще има въздействие текстовете, за които говорите? Не съм убеден, че има такава опасност някой от участниците в този процес да предлага решения, които да са в ущърб на осигурените лица. Аз и в пленарна зала, когато се обсъждаше на първо четене този законопроект, заявих, че е намерен тънък баланс между интересите на частните пенсионни дружества и интересите на осигурените лица. Дебело трябва да се подчертая, че в законопроекта има текст, който е изключително важен за всички осигурени лица. И този текст дава възможност на частните пенсионни фондове да изплащат пенсии не по-малко от брутния размер на внесените осигурителни вноски. Какво значи това? Какво ние сме внасили всеки месец? Това означава, че осигуреното лице през всичките тези години в своята индивидуална партида, ако е внесъл примерно 10 000 лева, плюс таксите, които са удържани, инвестиционни такси, такси за управление и така нататък, които са разписани в закона, се прибавят към номиналните вноски и човек получава това, което е внесъл, и нито една сотинка по-малко от тези. Тоест, искате да кажете 10 000 лева, с които давате пример, и ако сложим още 2 000 лева такси, от инвести... 12 000 лева. Не само такси, а има и пари от инвестиции. Нали, тези дружества инвестират тези пари от индивидуалните партиди на осигурените лица в различни типови инструменти, които са разписани в инвестиционния портфел на в Кодекса за социално осигуряване. Така че парите, които са брутни вноски, от които междувременно през години са удържани такси. Тези такси се прибавят, брутните, а не нетните вноски. Към тях се прибавят и средствата, които са от доходността от инвестициите, и се получава онзи размер, който трябва да бъде изплатен по различните пенсионни продукти. Те са три вида, които са разписани в закона, на осигурените лица, когато придобият право на пенсия. Господин Адемов, само че има кризи, икономически, COVID-криза, може би ни очакват и други ситуации, при които доходността няма да е толкова висока или понякога даже може и да е отрицателна. Защитени ли са парите на гражданите по този начин, по който вие казвате, ако се случат две поредни години с отрицателна доходност, откъде ще се вземат пари, за да бъдат изплатени пенсиите? За щастие, през всичките тези години от 2002 година до сега, при функционирането, доходността на средно на всички частни пенсионни дружества е положителна. Тоест, независимо от кризите, тази криза през 2008 година, която беше сега, коронакризата и така нататък, постепенно частни пенсионни дружества възстановиха доходността и тя е положителна средно за всички пенсионни осигурителни дружества. Така че няма опасност осигурените лица да загубят. Има инструменти за това, има гаранционни фондове, включително и със собствени средства на частни пенсионни дружества, които гарантират поне минимум брутния размер на внесените осигурителни вноски. Само че се оказа, че сега за първите пенсионери, които ще се пенсионират, пенсиите няма да бъдат в този размер, в който са ги очаквали, ще бъдат по-ниски, отколкото ако те са се осигурявали в НОИ. Защо се стигна до този парадокс?
Със сигурност тази тема ще бъде изключително интересна и със сигурност през следващите месеци, със сигурност управляващи, стъпвайки на този аргумент, в последния момент внася този законопроект, защото той е свързан и с политически негативи, тъй като има разминаване между очакванията на осигурените лица и размера на пенсиите, които ще получат първата кохорта пенсионери. Защо се получи това разминаване? Защото ако в Националния осигурителен институт осигуряването е 40 години, в частите пенсионни фондове сега, до сега поне, за първите кохорти, осигуряването е между 18 и 20 години. Така че няма как за 20 години да очакваме онзи размер, който така се предвиждаше в началото на реформата. Защото тогава се смяташе, че освен пенсията от Националния осигурителен институт, тази допълнителна пенсия от частите пенсионни фондове ще допълни размера на тази пенсия, така че две пенсии да бъдат по-големи от една. Със сигурност промените, които бяха приети в края на миналата година с законопроекта за бюджета на Държавното обществено осигуряване, тогава бяха направени промени в така наречения коефициент на редукция, който намалява парите от Националния осигурителен институт за тези, които се осигуряват частни пенсионни фондове. И сега този коефициент на редукция, вместо до сегашните 20, ще бъде някъде около 8-10%, което означава, че със сигурност, както между прочим заяви министър на труда и социалната политика в Народното събрание, две пенсии при всички положения ще бъдат повече от една. Но големия проблем, който се създаде сега, е в липсата на координация между Министерския съвет, Министерство на труда и социалната политика и Комисия за финансов надзор. Защото Комисия за финансов надзор, предлагайки тези предложения в последния момент, тези предложения бяха естествено в хода на съгласувателната процедура, бяха отхвърлени всичките тези предложения от Министерство на труда и социалната политика и влезе един законопроект, който сега трябва да го прекоряваме. И този начин на функциониране на законотворчеството в България срива доверието в осигурителната система. А няма осигурителна система, която да може да работи без доверие. Особено пък пенсионната система. Това означава ли, че при това бързане, което казвате, че се налага сега и ще се наложи и до 5 март, могат да бъдат направени компромиси за така важната пенсионна система? Компромиси са направени още в работните групи. Затова казах преди малко, че е постигнат тънък баланс между интересите на частните пенсионни дружества и интересите на осигурените лица. Защото ако осигурените лица не са мотивирани да внасят на реалните си доходи и осигурителните вноски в своите индивидуални партиди, ако няма доверие в тази система на допълнителното пенсионно осигуряване и изобщо на пенсионната система като цяло, няма как, пак повтарям, тази система да работи адекватно. Защото младите, които сега стартират своя осигурителен път, ще бъдат демотивирани и няма да проявяват интерес към тази система. Много трябва да им се обяснява, господин Адемов. Аз смятам, че трябва да бъде разяснявано на хората. И то на разбираем език, защото признавам, че тази материя е достатъчно сложна и трябва всички медии, политици, частни пенсионни дружества, министерства да обяснят на разбираем език, за да може осигурените лица да вземат информирани решения, защото за разлика от Националния осигурителен институт, при пенсиониране в частни пенсионни фондове се изисква информирано, активно участие на пенсионера, за да може да избере пенсионен продукт, за да може да избере в крайна сметка мотивирано размера на своята пенсия и това, което ще получава през години. Искам и се накрая на финала на нашия разговор да ви задам и един политически въпрос, понеже вече БСП обяви водачите си на листи и партиите вече започват да обявяват водачи на листи за изборите, които предстоят. Вие водехте листата в Добрич, ако не се лъжи за на последния парламент. Избиран сте и от Разград. Сега завършвате седмия си мандат като депутат. Коя листа ще водите за осмия си мандат? И ще водите ли лист? Много е рано при нас за такава дискусия. Отговор на този въпрос минава през процедурите и критериите за предложение за народни представители. В момента тече процедурата по предложение от общинските съвети, след това следват областни съвети, централното ръководство и чак тогава може да говорим на тази тема. Още за нас е изключително рано да говорим на тази тема. Добре. Благодаря ви за този разговор в нашото студио. Хасан Адемов от ДПС е в Още от деня. Така се разделяме. Ако сте пропуснали началото на предаването или искате да видите разговорите от последните седмици, можете да го направите на сайта ни. Останете с последния печели. Довиждане.